Продължава активната работа по ремонта на един от най-натоварените булеварди в Добрич – Добричка епопея. В момента вече се извършва предварителна подготовка за реконструкцията на лявото пътно платно на движение, каза ръководителят на проекта Геновева Друмева. Но най-вече се работи по полагане на настилката на тротуарите. За медийна група Добруджа тя уточни, че ще се ремонтира и подлеза, водещ към ЖП гарата, но дейностите там са под друг договор на община Добрич. Припомняме, че ремонта на булевард Добричка епопея се извършва по проект развитие на интегрирана система на градския транспорт на Добрич, финансиран по оперативна програма Региони в растеж. Тя пък е финансирана от Европейския съюз чрез Европейския фонд за регионално развитие. Общата стойност на проекта е над 8 милиона лева. Проектните дейности стартираха през март тази година. Срокът за изпълнението им е 30 месеца, припомни ръководителят на проекта Геновева Друмева.